докато не стигнете там другата пръчка. Ясно? Готово! Виждай! Бързо сърцето! Браво! Главата по-вили! Яна главата долу! Бързо! Не като тяга, само бързо викаме! Яна, не дръж пръчката! Браво! Само, че не искам още по-бързи крачета. Не, я пипай топката. Искам сега да се върнете, като я заобиколите топката. Пак по същия начин, но с по-бързи. Дадохте сигнал, върни се. Искам да се отблъснете от стената и да тръгнете, когато свирна. Готови? Готово! Браво!